Необходимо ли е да бъде преразгледана рамката на общата селско-стопанска политика? Тази тема коментираме с икономиста Димитър Събев. Здравейте, добро утро! Здравейте! Институциите на Европейския съюз са в процес на преговори за общата селско-стопанска политика за новия програмен период 2021-2027 година. Опитът обаче с парите от Европа за земеделие до сега показва, че именно тези средства са най-често обекти на злоупотреби. Какви са най-честите схеми, които се допускат за злоупотреби от земеделските фондове в страните от Централна и Източна Европа? Има много начини да се откраднат пари от Европа, особено когато се дават на калпак, т.е. на единица площ. Тук ще се възползвам да кажа, че съвсем наскоро, преди броени дни, излезе един доклад на от Европейския парламент, групата на селените, посветен на този въпрос, и аз бях автор на главата за България. Това, което мога да кажа, международните партньори, европейските ни колеги бяха доста изненадани от изобретателността в България, но не е нищо чак толкова неочаквано. Основните линии са 3 или 4. Едното, разбира се, разцепване на собствеността, на така привидно разцепване на собствеността на едни стопанства, така че се избегнат така наречените тавани на земеделските плащания, директните. Другото, естествено, е ползване на протекция и така специално отношение от институциите, което стига до създаване на поземлена олигархия. Има, естествено, деклариране на несъществуващи обработваеми земи. Има куп други механизми и механизъмчета, но вие много правилно казахте, че тези конкретни форми на злоупотреба, всъщност те са, как да кажа, те са по-скоро следствие, отколкото причина. Следствие от един по-голям проблем, който в момента много активно се дискутира в Европа. Кой е този по-голям проблем, за който говорите? Какво се дискутира? Това, че общата селскостопанска политика, тя е едно инерционно създание. Тя беше въведена след в годините, трудните години след Втората световна война, като начин да се разпредели някакъв доход сред едни важни сегменти от населението, които не трябва да бъдат оставани така на произволна съдба. Постепенно през годините общата селскостопанска политика се стабилизира, тя се бетонира и започна да дава не само такива ефекти за подкрепа на доходите на хората, каквато беше първоначалната ѝ цел, а и много странични ефекти. Всичко в икономиката, както знаем, е много свързано. Ние говорим, сега има голяма миграция, ще дойдат, ще ни превземат. Но самия факт, че Европа разпределя стотици милиарди евро като субсидии, това означава, че тя поддържа селскостопанската продукция на европейските страни изкуствено занижена, изкуствено евтина. Това пречи на другите страни, които са извън Съюза, да продават своите стоки на световните пазари и така преко допринася световната бедност. Това са неща, които рядко се говорят, но те са ясни на икономистите. И колко други неща? В смисъл, самата идея, самата форма, самата рамка на това да даваш субсидии на единица площ отнема стимула да произвеждаш повече продукции от единица площ, защото зависимост от това, нали, дали произвеждаш, отглеждаш на земята си зърно или домати, ще получиш едно и също количество пари. Разходите за зърно като субсидия, а разходите за зърно и за домати са много ясно различни. Има доста центробежни сили от тая обща стопанска политика, такава задължително трябва да има, но тя трябва да бъде изготвена с един дизайн, който е подходящ за днешните времена, за днешната епоха, не някаква инерция от средата на 20 век. Вие вече загатнахте за доклада, къде отиват парите на Европейския съюз, подготвен по инициатива на групата Зелените, Европейски свободен алианс, и казахме, че сте автор на частта за България. Можем ли да направим, да изнесем основните изводи, които са за нашата страна от този доклад? Каква е специфичната ситуация за България? И след което пък вече да говорим за основната грешка, която допуска Европа при разпределянето на средства за земеделие. Ако говорим за България, аз написах този доклад с оглед да запозная европейския читател и експерт с
с ситуацията в България. Ако исках, можех да изкарам много данни за конкретни злоупотреби на конкретни фирми. Просто това не беше моята цел. Всеки така с малко опит в разследващата журналистика може да произведе сензация. Да бръкне тук, да бръкне там и да даде резултати конкретни за фирми, които да обикалят европейските правила. В България има едно масово разцепване на фирми. Това е ясно от практиката и никой не се очудва вече в този сектор. Това е стандартната практика. Въпреки че в европейската директива е записано точно обратното, целта е да се заобиколи този таван, който беше поставен на 300 000 евро за един производител. И селскостопански, естествено, те почнаха да роят фирми. Той прехвърлил едната си част от фирмата си на сестра си, другата част на дъщеря си, третата на зет си. И те де юре са различни фирми и получава, всяка от тях получава близо до тавана на селскостопанските субсидии, но така се ощетява данъкоплатеца, европейския данъкоплатец, и така се заобикалят регламентите. Добри или лоши, това са регламентите. Това е един начин, така най-популярният. Но имам така много други такива механизми, които общо взето съм ги изредил. Ами къщите за гости, извинявайте, от стотици проверени къщи, само 28 или под 30 къщи бяха за гости, бяха забележки, качеството на строителството и на изпълнението на проектите. Ами, това според мен не е приемливо. Колкото да се сме занижили критериите си като българи, нали, един вид, нали, ние, нашата корупция вече е ендемична, нали, нека да ни приказваме за нея, да не се излагаме пред чужденците, но това не е. Защо се доказват трудно конфликти на интереси, корупция, облагодетелстване по отношение на земеделския бранш у нас? Как си го обясняваме? То по принцип нещата, нали, както казахме, нали, те са свързани и дори един някой много така старателен човек, нали, инспектор да открие някаква информация, някакви данни, те трябва да минат през съда. Нали, те обвиненията трябва да се доказва в съда, пък българския съд и прокуратура, нали, знаем как работят. Те се ръководят от някакви... Тук, нали, замълчавам, нали, слагаме много. Добре, как изглежда тогава ситуацията в този аспект за останалите страни, които са обект на изследването? Общо взето, да ви кажа, в петте страни, които бяха включени в този доклад, във всяка една от тези страни имаше така доста чувствителни и доста големи проблеми, което води до заключението, значи България не е уникална в своите кива, в своите трудности в разпределението. Но те общи проблеми идват да покажат, че е необходимо едно преразглеждане на едно по-стабилно ниво, на по-голямо ниво на общата селскостопанска политика. И нейните ефекти за неукрепналите икономики на новите страни-члени.